Здравейте на всички, аз съм Super Mario Bros. Добре дошли в поредната серия на Need for Speed Most Wanted. В миналия епизод с тренировахме голфчето и изглежда много красиво. Увекнахме си енджина или трансмишън. Изпълнихме всичките състезания и сега само остава да направим тези, които са много гадни. Всичко замръзна. Окей. Да, искам направо да почнем. Защото запинеш играта и what the fuck happens. Трябва да издържим минути. Това ще бъде много... И трябва да избягаме за тези минути. Май идват. И ще се опитаме този полицай да го поддържаме. Мисля, че тези полицай са малко тъпни. Но, така да си. Майко, много съм хайпнат сега в момента. Не, няма да изгледа по-данни. Не бива да го изгубите този чалендж, не че ще трябва да също нещо едно. Да, типа се едно, че ще ме настигнеш. Идиот. Веси. Първата, втората тай! Аре не, искам да шибна! Не мога да шибна един полицай! Yes! Добре, това е изпълнено. Сега само трябва да оцелея. Айде още малко е това. Внимай, че ще е време за бокса, мисля, че има две състезания. Може да не е дълъг още малко, дай му! Айде това време, кога ще мина вече? Добре, найс, сега само трябва да избягам, това не е възможно. Дай, просто дай. Този чай ще ми се бъде. Дълно да ми го замине. Айде, още малко, моля те. Няма да изгубим този чалендж. Време ни е за боса, даме господа, време ни е за този бос. Изгубихме. Ти се идиот, така. Стига, бе! Това не е честно. Айде, пак. Айде, чао. Yes! Стига! Айде, още малко ми трябва. Добре. Тук, давай. Това е. Да, господин полицай. Yes. Окей. Какво? Аре, стига, бе. Айде, мри от това. Стига, бе! Това е най-нечестната игра на света! Омага, толкова малко време остава тук. Фак, добре, ела. Много кретен! Добре! Не, този чалендж го губа! Никога не съм губил чалендж в Need for Speed, никога. Омага, ще му избягам.
лице е така. Ще те факат калинка, ще те факат калинка. Така, да и тук да те факат калинка. Unit heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported northbound at Heritage Heights. Quadrant has been Ама authorized. загубих този Additional чай! units will be provided in Не тука. Време за боса. О, мага, трябва ни поне още едно такова. Фак! Трябва това да го направиме. Трябва да се измъкнеме. Dispatch, Charlie 4. 1096 as soon as I catch up with you. Но да, миналия епизод, както виждате, нашата голче е тази бос, което е много хубаво. Избягах. То сега ще не избягам, то... Unit heading up to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported southbound past Diamond Park. As it confirms, quadrant to be set up. Units to reference their GPS for... Yes! Yes! Who? Hey man, that chump Sonny is looking for a run. He's still pretty fresh on the blacklist, so now's your chance. Don't blow it. Да, наистина не бива да се пребеме. Време ни е за боса. Еми, да се опитаме, дами и господа. Шит. Гол срещу гол. Това е най-страхотно гол. Видимо кой гол ще победи, дали на Чичо или Super Mario Bros. Ще победи или на тоя. Да. Як е? Бих го взял, ама... не знам. Ай, върти го, върти, дай, може. Не. Това има две отколки. Който е добре майче, не знам. Да. Ще се опитам да не е повече от 15 минути, защото може би този клип ще е доста дълъг. Така че... да, това ще бъде много копи, ако е много дълъг. Малко не трябва. Добре, точно зад мене. О, не, той е точно зад мене, бе, дами и господа. Добре. Аз се навискам тази част. Дуду! 200 няколко километра, това е лудо за драк. Той тук има също и драк с дизайна. Забравяйте спомена това. И забравяйте спомена, че отбива също. Окей. Това не е на добре. Това никак не. Давай! Майко мила. Това състезание е малко дългичко. Така че няма базици. Добре, поддържаме. Някак си още поддържа на първо място, но дано да не направим глупост. Добре, шибнах се, ама все пак още се поддържа на 3 километри. Айде, давай, забивай, да не ти пука. Добре, найс. Тук майче винаги се забавя. Тук. Да, ето, забавя се. Ще го биеме. Значи първото състезание си казвам, че ще го биеме, защото съм сигурен в това. Защото вижте колко е далече. Той на 400 няколко метра зад нас. Това е добре. Това наистина е добре. Но вие знаете, че към финал винаги правя някакви странни пози, които са финал. Да.
Така. Още сме си окей. Мах, имам много съфект в момента. И не знам, да го вземам колата или не. Гледам доста е добра, нищо, че не разбирам японски от нея, но колата много е хубава. И не знам, ще видя, твърде се притеснен за тази работа, докато си взема тази кола. Страхотна финиш. 129 км. Добре, победихме. О, много съм хайп. О май гад. Това е на обратно веданство. Вау. На обратно. Айде. Аз не ви също. Време малко не сме. Читари. Майко. Не. Стига бе. Айде, ще го изпревариме. Той е изи. О, найс. Ти за шортката. Колко гаде той е. Гава. Това е много кот. Той е точно първо място. Аз сега съм зле. Айде, ще го изпревариме. Давай, гот. Не, аз се шипам заедно с него, това не е много добре. Само да не вземеш шортката. Вау. Това не е много добре. Мисля, че това се състезание ще бъде. Добре, това е за сега първата обиколка, така че трябва още малко да се порадим. Не. Стига бе, това толкова е трудно да го запомня. Окей, yes, добре сме нагодни. Окей. Значи сега трети епизод. Още 3 епизода да направя един Speed Most Wanted и ще почне някаква друга игра. Обещавам ви. Но нека Speed Most Wanted ще бъде на доста време, защото много е интересно първо. И не знам. Бих си казал, че тази игра ще превърта първо и след това ще превъртявам други по-интересни игри. Не, голф! Ако искаш играем голф, нали? Обичаш да играеш голф, защото има нервана в колата голф. Обичаш, нали? Така. Благодаря ти за игра преди. Спечелба една бира. И така. Не! Окей. Шит! Не! Окей. Добре. Кой ще финишира? Не. Да. Биго. Финишира, motherfuckers! Окей. Yes! Бихме си боса! Това е добре! Вау! Не, просто човек, това беше наистина. Yes! Окей. Тия майки не ми трябват. Аз не ги включвам, няма да има номер 1. Още 10 000! Найс! Това е найс. Maybe beat sending the local shops, така. Сега ще го имаме 10 000, като можем да се направим това. Тъй като имаме 10 000, ще видя... ма имаме доста. Така, ще си купа този боди кит и ще купа нитро. Нали така, защото е позволен. Найс. И сега ще ми е по-лесно. Върви така. Джантите ще са... такива. Май. Дано да върви. Дано да върви тогава. Ама това е като биеме тоя.
Имаме си тюнингова голч. Това е як. Сега, това е добре. Еми до тук ще приключим епизода, защото това бос ме подоти. Има още доста сами, ама много, вау, този път са 6. Бъде доста. Така че, от тук ви казвам, няма виждане, защото този бос беше, този бос ме подоти. И както виждате, голфа е много по-добре от всякакъв. Чакайте само да си в гаража да ви го покажа как изглежда, защото това е красота вече. Вижте този голф. Преди беше един тъп, скапал малък голф, а сега го превърнахме в чудовище звяр. За сега ще е така голфа, ще го апгрейдвам колкото се мога за победа Blackest River номер 13 и 14 и да си купа друга кола. Това ще бъде всичко от мен, аз бях Super Mario Lodi Bros. Дано ви хареса клипа, дадете по един лайк, абонирайте се. И това ще бъде всичко от мен. Довиждане и лек ден!